Здравейте, фенове на Фитнес Мания, фенове на бойните спортове и най-вече фенове на самбото. Тази година Фитнес Мания отново е медиен партньор на Българската федерация по самбо и аз, като водещ и състезател спортен клуб Еврохот, ще се опитам да ви представя отново този красив и атрактивен спорт. Едно много сполучило състезание. Организацията, мога да кажа, че е на високо ниво. Има много отбори, около 300 състезатели, около 210-15 човека са на мъже и около 85 жени по заявката предварителните. Както виждате, залата са напълнени с публика и състезатели. Спортът е атрактивен и се надяваме за в бъдеще да продължаваме да развиваме нашите спортове, джудото и самбото. Доста години не се е провеждало републиканско състезание за мъже извън София. Как успя да спечелиш домакинството и как успя да се справиш с организацията, тъй като Пазарджик не е голям град, а за една такава организация се изискват финансови средства? Тук трябва да благодарим на кмета на община Пазарджик Тодор Попов и на всички от Общинския съвет и на самата община, че подпомага изключително много такива спортни мероприятия. Общината помогна финансово за приемането на това домакинство и съответно по-голямата част от разходите, които са по състезанието, ги поехме ние. Everybody sing, I am motherfucking ready.